Напълно обзаведен и оборудван 3-стаен апартамент на метри от Мол Парадайс, метрото, Южния парк и метростанция. Жилището е напълно обзаведено по дизайнерски проект с южно изложение и страхотна панорама към Витоша. Намира се на 3-ти етаж в нова сграда, която е с акт 16, абсолютно чисто нов. Жилището е обзаведено и оборудвано с най-висок клас материали и електроуреди. Телевизорът е Philips Ambilight. Електроуредите са от лимитираната серия, от лимитирани серии на Тека и Bosch. Във всяка една от стаите имаме климатик Mitsubishi, което осигурява отоплението и охлаждането на помещенията. Имаме LED осветление, което е вградено навсякъде, което създава уют и лукс. Застроената площ на жилището е 100 квадратни метра и е приятно усвоено, разпределено на всекидневна с кухненски бокс, хубав и голям коридор, който е с вграден гардероб, 2 спални и 2 бани с тоалетни. Първата баня с тоалетна обслужва всекидневната и едната спалня. В този голям гардероб са прибрани всичките електроуреди, като сушилния, пералния, бойлер и газовото котле. Спалнята, родителската спалня, е голяма, с много градени гардероби. Имате отново климатик и самостоятелна баня с тоалетна. На двете бани ще бъдат поставени стъклени паравани. Тази баня е с прозорец, което позволява естествено проветряване. В тази стая също имаме телевизор. Втората спалня не е обзаведена и ще бъде направено това по желание на клиента, в зависимост от това какво желае да бъде. Имаме 2 големи балкона, единия южен и другия към втората спалня. Сградата е много луксозна, с фоие, вътрешен двор и има също така детска градина. Ако на вас ви харесва това приятно жилище, можете да ме потърсите и намерите. Сградата е луксозно изпълнение с домофонна система Bitchino и видеодомофонна и асансьор на Шиндлер. Цялата инсталация е преправена и във всяка стая има минимум по 12 контакта.